Черният петък и голямото пазаруване идва. Комисията за защита на потребителите започна проверки за нелоялни търговски практики. За какво да внимаваме и има ли подводни камъни? Темата ще коментираме сега с Соня Спасова, директор на Европейския потребителски център. Добро утро, госпожо Спасова. Добро утро. Да започнем с този въпрос. За какво трябва да внимаваме? Винаги се питаме това, като дойде време за черния петък. Хубаво е да внимаваме за няколко неща. Първото от тях е търговецът, откъдето пазаруваме. И понеже в Европейски потребителски център в България получаваме жалби срещу търговци извън България, чужди търговци. Нашият съвет е винаги да се проверява, особено ако не познаваме този онлайн сайт, откъдето искаме да си купим рокля, пералня, кана или каквото и да било. Добре е да го проверим преди това. Тоест да видим дали има фирма зад него, защото според европейското законодателство всеки електронен търговец трябва да обяви кой е той реално, къде е фирмата, коя е фирмата, къде се намира, контакти за връзка. Тоест не само един формуляр, поне физически адрес, имейл, телефон. И това е първото, т.е. кой е търговецът и второ, какви са условията, на които трябва да съгласим, за да купим дадената стока или услуга. Ако пазаруваме от търговец извън на България, може да се наложи да я върнем тази стока в чужбина, т.е. там, където е обявил той. Така че това ще ни острува повече куриерски разходи или стоката може да дойде след две седмици, особено сега в периода на черния петък, черната седмица, много хора пазаруват и съответно куриерите са по-натоварени, има по-дълъг срок за доставка. Пазаруваме ли повече онлайн сега в тази ситуация и заради COVID, и заради технологиите и в крайна сметка как да знаем, че една обява е истинска, а не фалшива? Според данни от Българската e-commerce асоциация, с които така си партнираме и обсъждаме тенденциите, наистина има повишаване на хората и на броя на хора, които пазаруват онлайн, като техните данни показват, че последно потребителската кошница, онлайн кошница е 555 евро на година, т.е. средно толкова пари хората харчат онлайн, като това е повече, спрямо да кажем миналата година, когато са правили своите отчитания. За съжаление, по някой път има и некоректни търговци, т.е. потребители, които не получават поръчката и в такъв случай вече биха могли да се обърнат към контролните органи или към нас, ако става въпрос за търговец извън България в Европейския съюз. Как може да сме сигурни, че това, което виждаме сега по време на черния петък, са реални намаления? Добре, преди това да сме проверили в рамките на седмица-две стоката, която искаме да си купим и да следим дали наистина има някакъв вид промяна в цената. И вторият ми съвет е да се гледа абсолютната цена, а не процента намаление. Тоест това, което реално ще платим като левове или като евро или каквато и да е валута, а не процентът, който е задръскан от страни. Трябва ли да сравняваме в различните магазини? Какви са цените? Това добре ли е? Това може би един от най-добрите съвети, защото все пак трябва да се провери дали наистина тази стока не се предлага от конкурентен търговец на по-изгодна цена. И все пак със внимание да се провери, защото пък нашите наблюдения през годините показват, че когато един търговец, особено ако е нов, ако има грешки на своя сайт, ако преводът на български звучи недостатъчно добре, има правописни грешки, картинките, с които се изобразяват, да кажем, обувките или мартонките не са достатъчно качествени, то тогава трябва да светне една червена лампичка, защото може нещо да не е коректно. Нали? Този сайт е правен набързо и недостатъчно изпипан, т.е. нещо, което трябва бързо да приключи с печалба и след това да изчезне. И другото, което е червената лампичка в едни подобни сайтове, е, че всички стоки са намалени. Т.е. има обувки, ако вземем този пример, обувки от всички номера, всички цветове, всички размери и всичко е намалено. Колкото и да е черен петък, все пак това също може да бъде една лампичка, че нещо не е както трябва. Добре, ако се подведем и наистина си купим нещо, което е намалено, но в крайна сметка, когато пристигне при нас, видим, че не е това, което сме очаквали. Можем ли да го върнем, как сме защитени? Да, ако пазаруваме от търговец в Европейския съюз, можем да върнем всяка стока или почти всяка, която е купена онлайн. Има изключения, те са свързани основно с хигиените, по хигиени съображения, например бело или пък козметика или нещо, което е влязло в пряк достъп с тяло, с кожа.
но повечето от стоките могат да бъдат върнати, условието да не бъдат ползвани. Важно е това, защото при нас пък се получават жалби от потребители, които са купили, да кажем, обувки, обули са ги, отишли са до офиса и след това са ги върнали, защото, да кажем, не са им били удобни, но са нацапани, излизан от къщи, а това не е коректно спрямо търговеца и съответно той не е задължен да ги вземе обратно и да ви възстанови парите. Именно заради това е важно, когато се вземе една стока, която е купена онлайн, тя да се пробва в къщи, да се провери доколко отговаря нашия вкус, нашите размери, ако щете, и ако решим да я върнем, трябва да уведомим пожелание писмено, т.е. пожелателно е да бъде писмено търговеца и след това, следвайки неговите инструкции на сайта, да изпратим обратно към него. Госпожо Спасова, в кои случаи сме по-защитени? В тези, в които пазаруваме онлайн или тези, в които пазаруваме в физическите магазини? Законодателството е добре уредено в всяка една от ситуациите, като плюсът, да кажем, е, че този 14-дневен срок за връщане при покупка онлайн е уреден законово. Докато връщането, ако размислите, ако отидете в един физически магазин, преберете се с една рокля, вкъщи я премерите на друга светлина или пък, да кажем, на спокойствие и установите, че не ви харесва, не винаги може да я върнете. Тоест, това е политика на магазина и съответно не е задължително да бъде прието обратно. Но пък в физически магазин, да кажем, имате малко повече време. Разбира се, има плюсове и минуси и в двата случая. И в физическия магазин трябва да пазим касовата бележка, защото тя е гаранта, че сме купили да, продукта. Да, и когато пазарувате онлайн, също е добре да се пази документите, поръчка, потвърждение за поръчката, защото все пак така е важно да се докаже кога е купена дадена стока, защото, както вече казах, има 14 дни срок за вършене от датата на доставката. Каква е стандартната гаранция, която ни се дава за една закупена стока и тя се поставима ли с гаранциите, които се дават в другите европейски държави, защото знаем, че има някои разлики. Поне аз лично съм виждала такива за стоки, които се купуват в България и такива, които се купуват в други европейски страни. Според законодателството, което е минимално задължаващо за търговците, 2 години е гарантията за всички стоки, няма изключение по отношение на вида стока, независимо дали пазарувате от български търговец или търговец в Европейския съюз. В някои държави има по-висока гаранция, да кажем 3, 4, 5 години, това вече е допълнителна гаранция, която е въведена от местно законодателство. Но минимум е 2 години, като пак казвам, няма изключение за стоките. А защо при нас на някои стоки има гаранция, да кажем, 2 месеца? Това е минимум 2 години, или вие казвате? Това е 2 години задължителен срок, оттам насетне може да бъде повече. Ако търговец ви даде 2 месеца гаранция, ви може да оспорите това, защото в Закона за защита на потребителите е записано 2 години гаранция, включително за обувки, включително за... Това е много важно да го кажем, да, наистина, защото за много често се продават дори обувки, които имат много малък срок на гаранция. 2 месеца или 1 месец. Разбирам, но пък от друга страна трябва да се отчита естеството на стоката. Не можем да очакваме, че един дамски чорбогашник или ни обувки, да кажем, за някаква минимална сума биха издържали 2 години интензивно носене. Именно заради това все пак трябва да имаме предвид и подобно нещо. Говоряки за голямото пазаруване в Европейският потребителски център, получавате ли сигнали за това, че някой онлайн си е купил, примерно, телевизор, чака да дойде този телевизор и накрая му казват, ами нещо стана и телевизора вече не е наличен, трябва да ви върнем парите или си изберете нещо друго, а стоките вече не са намалени и нямаме избор? Да, понякога път се е случило през годините. За съжаление, в подобни случаи не можем да съдействаме, защото реално наистина е възможно количеството намалени телевизори да е било малко и светло да са свършили. Ако става въпрос за така некоректна или нелоялна търговска практика, може, в България може да се обърне потребителят към Комисия за защита на потребителите. А ние съдействаме основно, когато има вече наличен проблем, свързан с пари. Т.е. ако вие сте си платили този телевизор, той изобщо не пристига и след това изобщо пък не иска да ви върнат парите, тогава бихме могли да се намесим ние. В какъв срок могат да ни върнат парите с вашата намеса, за да ни помогнете, за да си получим парите обратно? Зависи от търговеца. По принцип, ако е по-голям и ако има повече жалби срещу него, възможно да има повече забавяне, защото ние винаги работим 2 центъра, т.е. един е център в България, другият е център в държавата, където е търговеца. И ако има натрупване на жалбите или по някакъв друг начин забавяне, може да се забави решаването на жалбата и при нас, но общо заето се стремим да помагаме възможно най-бързо, за да може да
потребителите да си получат и парите обратно. Госпожо Спасова, друг много важен въпрос е за какво трябва да внимаваме по отношение на предоставянето на личните ни данни при пазаруването. Да, хубаво е да имаме предвид, че лична карта, например, или лични данни повече от имейл и, да кажем, две имена, не биха били логично да ни бъдат поискани от търговеца, защото при нас сме получавали жалби от потребители, които изпращат изключително и снимка на личната си карта. Това не е, това е опасно, може да бъде опасно. Така че, когато се регистрираме или пък, например, за онлайн услуга, когато се регистрираме в даден сайт за абонамент, за някакъв вид услуга, наистина е добре да проверявам и да не оставяме ги най-чувствителни лични данни, които могат да бъдат след това използвани некоректно. Как е добре да плащаме онлайн с карта или с наложен платеж, когато пристигне дадената поръчка, тогава да си платим? Тук българите обичаме да плащаме кеш веднага след като получим стоката. Чужбина, т.е. от търговци извън България в Европейския съюз, нашите наблюдения са, че повечето търговците не използват този начин на плащане и всъщност не го дават изобщо като опция. В такъв случай е добре да се плати с кредитна или дебитна карта, а не по банков път. Защото ако все пак не сме проверили достатъчно добре и търговецът се окаже некоректен и ни достави стоката, той имаме защита чрез това, този начин на плащане, можем да оспорим плащането през банката, която е дала нашата карта. Казвате, че българите обичаме да плащаме повече кешо. Защо? От какво се притесняваме, че някой може да ни изтегли от картата повече, отколкото е самата стока, която искаме да закупим или какъв По-скоро, е проблема? По-скоро, според мен е чисто психологически, от гледна точка на това да видим, да пипнем това, което сме си поръчали. И пък имам хора, които, да кажем, може би от по-възрастно поколение, които не използват чак толкова много кредитни, дебитни карти и банкиране. Така че, вероятно, това също е причина за подобен начин на плащане, толкова разпространено. Значи 60%, ако не се лъжи. Госпожо Спасова, вие от години следите именно темата с черния петък и не само, но като че ли сега ставаме свидетели на освен черен петък, черен уикенд, черна седмица, дори и черен месец. Защо се случва така? Толкова много ли искаме да си пазаруваме на отстъпки? Или... По-скоро търговците искат да ни продават повече, вероятно. А наистина има така разтегляне във времето на тази кампания, която предполагам, че после ще прелее в предколедни намаления, януар намаления. Вероятно това е продиктовано и с така ситуацията в целия свят, икономическата ситуация и наистина желанието на търговците да купуваме повече. Наистина ли през този период са най-изгодните намаления или може да кажем, че не винаги е така? Наистина, може би по-скоро не винаги, но пак въпрос на проверка и на проучване от наша страна. Трябва ли да си направим някакъв списък, примерно за да сме максимално практични, ето черния петък е след 2 дни. Сега, ако някой от нас иска да си купи печка, телевизор, кана за вода, какво да направи? Един списък, да погледне във всички сайтове какви са цените, да си избере продукта и тогава да отиде или да разчитаме на любов от пръв поглед. Влизам в магазина и си харесвам този телевизор. Наистина, добре да сме подготвени включително и с този списък, защото така ще знаем какви характеристики чисто технически търсим на уредите, които искаме да купим и ще бъдем подготвени, а не след това да се чухкаме и да се чудим дали да го върнем този телевизор или да го задържим. Така че освен списък, ако ще пазарувате нещо, което е свързано с храна, може би, или пък с дрехи, може би добре да бъдем и по-спокойни, не толкова гладни, защото това също влияе на емоцията. На финала на нашия разговор сме вече, но нека финално да дадем няколко съвета на всички хора, които сега им предстои да пазаруват. Събрали пари и ще ги изхарчат петък. Как излишно да не харчат пари по време на тези намаления? Да гледат точната сума, т.е. абсолютната сума, която ще платят, сравнявайки с други оферти, наистина с този списък, дали на ум, дали в телефона, дали на листче. И все пак да мислят за това, че идват и празници, ще трябва пак да... И че няма да е само черния петък. Да. Добре, благодарим ви много за тези полезни съвети. Соня Спасова, директор на Европейския потребителски център. Благодаря ви много. България сутрин продължава.